Дивно! Така възкликва Сович и възхита героят на Йордан Радичков от пиесата Лазарица, стъпил върху клоните на едно потънало в пролет на зеленина дърво. Оттам той ще се гледа и примисля. Кръговратите, чудесиите, мъките и радостите на света и собственото си щурене из него. Григор Вачков, актьорът, който даде дъх и лице на Лазар, имаше в своя живот малко пролети. Но по чудата и любовта към живота никога не го напуснали. Може би за това неговата, Григор Вачковата Лазарица, все тъй ни върти и омагьосва, смълчава ни пред победното зелено на пролетта, оставяйки ни една дума, която тихо произнасяме заедно с Лазар и Григор. Дивно! През 1951 година едно набито момче с остри черти на лицето пътува с влака за София. Куфарът съндък, който мъкне, е пълен с хляб. Това са имали, това са дали най-близките му, изпращайки го на гара Левски. Показалият се със замечтан поглед през влаковия прозорец герой е любимец на киното. На българското също. Във филмите от онова време често ще видим младежи, които гледат напред с поглед замъглен от локомотивен пушек и оптимизъм. Животът през влаковия прозорец изглежда пролетно прекрасен. Като на кино. Чак към обяд се оправих и намерих театралното училище. На входа стояха двама младежи. Попитаха ме какво търся. Казах им, че търся театралното училище. Те ме огледаха, усмихнаха се и казаха, че не съм за там. Че в смисъл, тук е Толбухин 43, а аз трябва да отида на Толбухин 15. Лесно го намерих, защото се оказа на същата редица, и там разбрах, че това е зоологическата градина. Връща се и им казва на двамата. А те са по-стари студенти, поставени да опътват младите новодошлите от провинцията. И той само им казал, аз съм за тук. Ще вляза. И влязох, без препоръки, без ходатайства. Влязох с един разказ на Чудомир. Студент първа година с колегите. Клас професор Сърчеджиев. Баща ми са го приели във Витис с ужасен диалект. Той е говорил на неразбираем български. И те са си умирали от смях. Той адски е мислил, че е сериозен и че ще ги разбия тук с драма. А те, учителите отдолу, професорите, изпопадвали от смях от хъса на това момче, от мерака му така да се изяви. И му казали, Григорчо, ме вика, ние ще вземем пробно, вика, една година, защото, вика, ти трябва да оправиш говора. Баща ми имаше най-прекрасния български, най-верния правоговор. Сам зверски труд за една година. Роден съм на 26 май 1932 година в село Трънчевица, Плевенско. Бивша Никополска околия. Било хубав ден, празник. Те бяха с католишки имена, всичките, нали? Каролина, Къна, Беатриче, Рафаел, дядото, майката Мартина. Те, бабите в селото пееха на латински «Аве Мария Грация Плена». Бабите, трънчовенките с кърпите, не, те не знаят какво пеят, но пееха на латински в църква. И понеже съм бил и старсаче, голямо глезене паднало по време на моето детство. Майка ми си отиде, когато бях на 16 години, а баща ми не се жени втори път.
казваше, че заради нас децата го е направил. Много работен човек е бил баща ми. И дядо ми Григор, на когото съм кръстен, е бил такъв. Той пък цял живот е бил ратай и овчар в чужди хора. Ето с такива хора съм раснал. Честни и работливи. В дневника си от студентските години Григор Вачков ще запише. София, 3 декември 1951 година. Сряда дадох кръв. 250 грама, за която ми заплатиха 4000 лева и ми дадоха специални купони за продукти за един месец. С парите си купих още купони за храна за 20 дни, учебник по руски език и други необходими ми книги. Най-големият празник беше, като вземеха стипендиите и нарезваха един салам, имаше тогава на една наденица, казваше се кучешка радост. Нарезваха я на парченца, стопляха я в алуминиева чиния върху една печка за отопление пернишка и отгоре две глави лук нарязваха на филии. И такова ядене и такова щастие беше. Мини жупът още не беше влязал в ролята си. Но аз вече навлизах в първите си роли. София, 15 февруари 1952 година. Интересни неща се случиха с мен от 1 февруари. По актьорско майсторство другарът Филипов ни даде идея за етюд за колоквиум. Тя беше: Определена ми е среща с хубаво момиче. Първата ми среща беше в Пионерския дворец. Аз играех в кукления театър и поставихме за Нова година спектакъл в огромна сцена Китайски кът. И ни гостуват Григор Вачков, студент, Хинду Касимов, двамата студенти, последна година. И там се запознахме. Това е много смешно. Аз винаги съм мислила, че е с тъмни очи. И когато видях плаката на Сашо Сертев за мъжки времена и той с ярко-зелени очи, викам, що пък зелени? Той вика, ти какви искаш. А те жълто-зелени, но толкова навътре и толкова веждите, просто този израз на очите оставаше, че почти не се виждаха очите. Неговото лице, излъчването му, духът му, очите му бяха на един изключително топъл, много добър човек, който озарен от вътрешна светлина. Като диво звърче гледаше Гришата. С такива блеснали черни очи, страхотни. Това наистина съм го забелязвал и при други големи актьори, и от световното кино. Някак си нагаждат персонажа към себе си, но без да го ограбват. И Григор Вачков, това е от първия кадър, в който може да бъде забелязан на екрана. С това изразително лице, тези очи, които умееше да ги върти по неподражаем начин. Гласа, с който, спомням си в суматоха, неговия Араламби, както казваше, Араламбе, не му е майката! Това друг не може да го каже. Добре де, Иване. Ами аз що не виждам никакви бели вълци? Ами щото преспите бели, вълците бели, как ще ги видиш, бяра лампи? Покрай Радичков ние влезахме в съвсем друг свят. Неговия свят. Едни от най-хубавите ни преживявания. Между актьорите това е най-близкият ми човек. И мисля, че колкото повече думи кажа, толкова по-мътен ще стане образа на човек. За мен това е актьорство с изключително силен талант. При него има много първичност. Бих казал мощна таланта. Той е еднакво добър както в киното, така и в театъра, макар че лично аз предпочитам да огледам в театъра, така да се каже, наживо. Ако трябва с две думи да определя какво е Григор Вачков като актьор, бих казал, че сам той е цял един театър. След година на сцената във Враца, Вачков ще открие театралния си дом на улица Стефан Караджа. Ще играе в Баня. Първата постановка на сатирата ще се превърне в едно от лицата, с които ще свързват тази сцена. Ще влиза от роля в роля,
пиеси на Гогол, Сухово Кобилин, Вазов, Стере Костов. Ще работи с режисьори като Боян Дановски, Методи Антонов, Гриша Островски, Енчо Багаров, Нейчо Попов. Ще намери съдбовни приятелства. Казаха ми веднъж: абе, гледаме те по телевизията, слушаме те по радиото, ама какво работиш? Играя. Е, добре да играеш, но какво работиш? Григор Вачков. Григор Вачков на сцената. Много се лепяха мустаци и бради в театъра някога. И аз обожавах миризмата на лепилото на мустаците. На съка смиришеше. И той играеше в гибелта на тарелки с едни огромни бакенбарди, които се лепат, нали? И това помня като дете. Той винаги, когато се прибира, идва вечер, аз спа, идва да ме целуне в съня ми. И аз надушвам татко по миризмата на лепилото. В театър всичко може. Мъдрува Радичковият Лазар, посрещайки в клоните лятото. И продължава, едно по едно, да изпълва дървото с смисъл и съдържание. Навлизането в киното не е толкова бързо, колкото може да се очаква. В началото играе преди всичко малки роли на хора на пътя. Шофьори, каруцари, машинисти. Но и на тях дава устрем и увереност, че напред предстои нещо голямо. Тръгваме. Млад, черен като циганин, напет и въодушевен. Такъв запомнил Йордан Радичков приятеля си Гриша от първите им срещи. Още в края на 60-те години, времето на тяхното житейско пладне, и двамата знаят, че щастливо са се открили, за да вървят заедно през сезони и суматохи. Аз си давам сметка, че там става един уникален художествен, творчески, психологически, личностен хибрид от абсурдния свят на северозапада на Радичков, ашладисан с чернозема на Трънчовица и с цялото физическо присъствие на Григор Вачков. Ма тук няма актьор, който може да го гримираш, облечеш, тренираш, репетираш или каквото и да е. Тук се намесва таланта на Бога на двама изключителни автори, творци, като Радичков и Григор Вачков. Ти, Сашо? Мълчи и ти си същия. Ами. Цял Тарзан, а търговец не дребно. Не ме обижда. Не ме обижда. Болен съм от черен дроб. Айде, айде. Болен си ти тука. Я отвори по една бюра. Владислав Икономов ще снима филмът Вилта на Александър Велики. И там има сцена на героя на баща ми Александър, който има едно момиченце, което свири на акордеон. И Владислав казва: разбира се, ще вземем Мартинчето, тя ще го изиграе. И аз викам: татко, аз не мога да свиря на акордеон. Нищо бе. Ти само викаш, опъваш така акордеона, а пък викате, след това ще озвучат с истинската мелодия, все едно, че можеш да свириш. Леле, майко, какво вълнение беше. В Поморие отидахме да снимаме. Тогава там снимахме тази сцена. Идеално си спомням, защото през деня плувах, скачах във водата, правих кълбета. Беше сезона, в който научих да правя кълбета под водата и пълни ушите ми с вода, дигнах температура.
И татко вика, как може бе, как може утре си на работа, първи работен ден, ти си болна. И с температура отидах, изиграх си ролята с акордиона. Спри! Колко пъти съм ти казвал да не ме занимаваш с глупости, когато слушам музика. Продължавай, Мими. Много го ревнувах, когато играеше с деца, че съм от деца. Това ме убиваше и не можех да разбера защо друг играе неговото дете. Това трябваше да съм аз. Той нямаше стена между себе си и околните хора, да не говорим за децата. И до самия предпогледа Ахтопол, той правеше всеки следобед един хор. Ние така бяхме в една натоваема лодка, която лежахме така надълго, гледайки хора. Моя милост, Анито Вълчанова и Мартина Тримата, до сега ми е пред очите, а той седи отзад с едно много странно бяло, мисля, че беше каскетче, което стоеше абсурдно на главата му. Нещо френско имаше в него, на това черното, всичкото изпеченото, едно бяло каскетче. И той с една много интересна дикция, така извадени уста напред, дирижираше този хор. Имаше една песен, която той много обича, с която обикновено завършваше този доста противоречив репертуар. Там, где тече реката, край моето ранчо, два кипариса, двама другари верни. Той сигурно се чувства гузен, че все го няма, че все пътува, че много работи. И той искаше да си играе с мен. И си играехме на една игричка, колко пъти ми даваш да те целуна. Ще опитам след малко. Много обичахме да се прегръщаме и да се целуваме. Много, много, много. Та той измисли играта, колко пъти ми даваш да те целуна. И аз казвам, три пъти. И той ме целува. Два пъти. Взима си дъх и почвам. И ме стиска и тук аз правя за едно, че не е честно. И се дърпам. Не, не, не. След което освобождавам се и аз го питам колко пъти мога да те целуна. И той казва пет пъти. И аз правя. Взимам си дъх. И почвам. И той уж се дърпа. Но не се дърпа. Ето тази игра можехме да играем до безкрай. Този сериал на всеки километър, който носи всички белези на своето време, когато е създаден края на 60-те, началото на 70-те години, но той качи на екрана абсолютни лидери на телевизионния екран с Стефан Данилов, майор Деянов и Григор Вачков, Митко Бомбата. Абсолютно убеден съм, че други актьори може би щяха да свършат прекрасна работа, но никога в такъв рейтинг и коефициент на зрителска обич, не просто популярност. Цялата изобретателност на Митко Бомбата, от сценарния екип, разбира се, от двамата режисьори, които са работили с него, но с неговата изключителна импровизационна достоверност. Добро утро. В целия абсолютно отречен от истината и таланта катаклизъм на всеки километър, кой от двамата е по-автентичен? Ами той, Санчо Панса на българската псевдо-антифашистка борба. На фона на любимеца на всички, разбира се, Стефан Данилов, много, много по-автентичният е той. Той играе точно селското момче, което ходи
след оня, който се смята за новия Джеймс Бонд и за човек, който ще промени света. Онзи измислен, този не е. Ми хлапетата по улицата, разбира се, че се караха кой да е майор Деянов, кой да е Митко Бомбата. Деянов някак си по-представителен, по-героичен. Митко Бомбата изисква и хитроват характер, и жилава житейска приспособимост, и неугасваща увереност, и вътрешно бодър дух. А когато трябва и състрадателна, състрадателна мека усмивка, защото и това е част от човешкото всекидневие. Петелът пропя, господине. Той се казва Гошо. Продавате ли петела, господине? Да, господине. На каква цена? На цената на една държава. Как такъв стар петел толкова скъпо? Мили господине, когато в една държава остане един единствен истински петел, той струва колкото самата държава. Много ходиха и в Унгария снимаха, и в Дефа много снимаха. Както казваше Стефан Данаилов, ние с жените си сме спали по-редко в една стая, отколкото двамата в една стая. Той буквално не може да излезне на улицата, той не може да направи крачка. Всички го разпознават, всички искат да го пипнат, всички искат да се снимат с него, искат автографи от него. И беше плашещо. Поначало Гриша не е суетен, ужасно скромен и това страшно му тежеше. А той беше седно да извадиш в един галивер в страната на джуджетата. Появеше ли се той, всичкото беше седно, изкарваха бяло магаре на площада. Започна да не излиза никъде, да си стои вкъщи. Ако отиваме някъде да се... Били сме в Ахтопол, когато смогнеше той на почивка в гетото на артистите. Пълно с приятели артисти, но той не слизаше на плажа. Само ги пресрещаше с павурче, с студена ракия, като се връщат. Веднъж се престраши. Върна се с капан и каза никога вече. Целият плаж без край на Ахтополски се е изредил да се снимат с него. И той се снима. Снима се и се мъчи да се усмихва. И след известно време фотографа, който е бил на плажа, Ловешки, ни изпраща един голям пакет с календари. Големи, малки, по-малки портретчета. И пише: братче, бомба, къща почвам да струя с тия снимки, които за един ден направих. Той ненавиждаше тази известност. Не мога да си го обясна. От тогавашните критерии, днеска чудесно мога да го разбера, пообясняваш. И въпреки това запазваше този слънчев, ухилен манер. Някога имаше срещи с трудови колективи. Той много ходеше на такива срещи с трудови колективи и винаги покрай на всеки километър се връщаше вкъщи с петел. Подаряваха му често петел. Боже, чуехме си какво да ги правим тия петли. Живеехме в блок в Борово и на балкона в блока някакви петли кукуриха. Коригат комшиите, викат, какво става? Животни ли гледате? Ами не. А ние ги гледаме на тераста, защото никой от нас не може да го убие този петел, храним го. И дойде някой, най-вече леля ми или дядо ми от село, ако дойдат, те знаеха как да заколят петела и изяждаме го, докато подарат пак нов. Много беше смешно, с петли живеехме. Понеже знаят, че пази диета, изволни бъбрици, боровинково люто. Това е някакво вино без захар от боровинки. Много вкусно. И като почнаха да пращат едни шишета еднолитрови стъклени по пощата после, пращат ги и пощата беше пропищяла, защото те се счупват, разбира се. Получаваше много писма от чужбина. Наистина чували, чували. Баща ми беше много внимателен в това да изпраща автографи.
Някога продаваха снимки на известните актьори в едни репове. И той си е купил човека снимката, купил си е плик, написал си адреса. Татко трябва само да се подпише и да пусне това писмо да полети. Той го прави. Дайте ми сълзи, аз ще ги превърна в цветя. Потънал в лятната омая, Лазар се зарича да се отдаде на лекомислие. Нигър, пита изправеният в дървото мъж, малцина преминават през живота със свирукане и безгрижие. Но нито на Лазар, нито на Григор Вачков е дадено да вървят през сезоните си, свирукайки безгрижно. На върха на славата си, Вачков упорито ще се отдалечава от миткобомбата. Ролите му се застигат в сякаш невъзможен ритъм, но все по-малко от тях са комедийни. Сякаш бърза. Да насити своето лято с мъдростта на годините, които няма да доживее, да избяга от несъществените думи и несъществените хора. Много завист имаше и то от много добри актьори. Но той казваше, човешко е. Което мене ме озадачаваше, е имал и недоброжелатели. Този човек, който никога не е направил зло някому. Пишете изречение за разбор. Камионът спря на моста. Камионът спря на моста. Не е верно. Кое? На моста е забранено да се спира. Така може. Сега направете разбор. Кое е глагол? Кое е съществително? Прилагателното? В това изречение кое е съществителното? Според мен, това изречение най-същественото е камиона. Последно лято на режисьора Христо Христов е и нова забележителна среща със света на Радичков и решителен опит да се избяга от сянката на всеки километър. В интервю Вашко споделя, че иска прякорът Миткобомбата да бъде заменен с името на героя му от последно лято и че ще се радва да чува след себе си Ефрейторов. Ей, Ефрейторов! За тази роля аз се готвех от преди 6 години. Много отдавна с Йордан Радичков сме говорили, че трябва да играя в този филм. Обаче по една или друга причина това нещо се отлагаше. Сури, марш! В последно лято на Христо Христов не виждам кой друг актьор може да направи така Иван Ефрейторов. Толкова убедителен, жив и истински, с цялата мъка, която изживява от отиващото си село под язовира. Полете нещо да бягат! Бягайте и се селете сами! Хойде, бягайте каруците! Кво чакате? Иван Ефрейторов не измества Миткобомбата в зрителските сърца,
но донася на Вачков престижно международно отличие – наградата за мъжка роля на кинофестивала Сан Ремо. Като свършва филма, идват жени и го пипат, всичките го пипат. Казват, ей, но в България всичките мъже ли са като вас? И така той с това се фукаше. Той имаше едно много интересно подвикване, един такъв особен поздрав. Едно такова, което само Мартина обаче може да имитира, моля. Някак хъс се едно и сам на себе си и на другия дава кураж. Това подсвиркване го чувах, дет се казвала две преки и надолу, като се прибират към къщи, даваше знак, че наблизо е. Идвам си. Ако има едно качество, което рязко отличава Гришата, както и до днес вкъщи, малко фамилиарно наричаме Григор Вачков, това е, че той е с безспорната автентичност на своето присъствие. Дали говорим за това как посрещаше гости, как гледаше околния свят, как играеше. Примерно той не пиеше, всички останали пиеха на главе с баща ми, разбира, с голяма радост. Той го гледаше в устата как пи и се радваше, че той отпива от бели вина, не знам защо, баща ми не обича бял вин, но непрестанно влачеше някакви питиета и каза, моля, пий бе, искам да те видя как пиеш, как се радваш. Трифоне, помниш ли я тая? Мила мамо, напиши ми пак за наше село. От салкама, от късливи, едно цвете бело. Чакай, чакай, помниш ли тая? Коя? Отиваме в Берковица. Берковица има много голяма циганска махала. Тя е до сами града, Раковица се казва. И циганска сватба. И като го съзряха циганите, сватбата спря моментално. Булката заряза младоженеца и циганите вдат так до Гришата я сложиха. И тя го пада под ръка и се държи за нея. Младоженеца се повъртя, момчето повъртя се. Те деца беха, малки такива. И отиде в съседен двор и взе да цепи дърва. Давай! Веднъж аз съм на гробищата и там стои неговата снимка, стоеше на дървото като в лазарица и се задава една голяма тумба цигани, ама така малки, малки, по-големи и ги води един младеж с разпасана бяла риза и си държат обувките в ръцете. Те са тичали из гробищата и то, с който тича пръв и води тумбата, стига до мене и вижда снимката на Гриша. Намерих го, намерих го, бързо, бързо. И всички се натрупаха. Седат, седат, седат и викат бомба, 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 бомба. Как ума ти, ква си му? Викам, жена съм. Ама той беше циганин, нали? Абе, викам, не беше, ама много ви обичаше, много ви обичаше. Млък! Милицията тук протокол пише, а вие само викате под прозореца и пречите на милицията. Кой те тебе би по главата да посягаш на коня на човека? И ето сега тук да стоиме всичките ние и да не можем да кажеме ни гък, ни мък на другаря сержант, дето ни разпитва по най-човешки начин. Можеш ли да кажеш ти, защо посегна на коня на човека? А? Не можеш да кажеш. Той, другарю сержант, не може да каже. В покрив беше невероятна работата, защото три дена аз се нагласявам и се подготвям и мисля и се вълнувам, защото трябва да играя с Гришата. И какво играя? Той идва и ми казва, не си пазиш мъжа, другарке. Не го пазиш хубаво. И аз поглеждам и ми снимат профила. Три дена аз не мога да спя, за да ми кажат,
това велико изречение Гришата Вачков. Но Гришата Вачков ти го казва. И се видяхме за пръв път с него наживо. Аз го бях гледал по телевизията преди това. В една от залите на киноцентъра, където се правеше нах синхрон, така наречения. И в тъмната зала дълго гледахме един след друг, един и същи дубъл и репетирахме как да кажем текста си, така че да съвпадне с движението на устата. Един кротък, възпитан, тих човек. Спомням си, че имаше един текст негов, в който той трябва да ми се кара и да ми каже: не мили глупости. Като свършихме този дубъл, после ми каза: е толкова мелиш умности, не ли пак същото? Като млад журналист имах задача да направя репортаж от снимачната площадка на Мъжки времена. Още първата вечер в Гоце Делчев, без да го познавам, Григор Вачков, без да сме близки в никакъв случай, той ми видя и каза: ела бе, ела тук при нас едни да пиеш едно и няма ли да хапнеш нещо? Утре сутринта тръгваме. И така 3 дни ме взе под крилото си. И аз почувствах някаква огромна, не актьорска, човеколюбива отдаденост и на професията, и на колегите, и на един младок, който там пише някакъв репортаж. Аз отивам да ги видя по време на снимките на Мъжки времена. Влизам в стаята, кошмар. Едни цървули, едни спластени вълнени чорапи, един спластен пуловер. Той, когато снимаше, така се вживяваше, че си седеше се с дрехите, с които снима. Този кадър е много важен, защото в този кадър станаха големите промени и при самия Гриша като психологическа нагласа. Той изведнъж се отвори, разкри се и той е органичен талант, който той го има, изригна. Точно тогава Еди Захариев снимаше епизода след тази кражба на момата, която дарява на лиглото, който си е платил. И той живява тежката депресия на своята поредна провалена любов, неосъществено семейство, депресивна самота. По сюжет идва една съседка старица и му носи паница сядане. Еди Захариев беше взел една обикновена селска жена от съседния двор, която по съвпадение преди няколко месеца е погребала сина си. Идва тази старица и спонтанно, без нищо друго предварително, оставя паницата и казва: чедо, чедо, и аз така като се загледам в огъня и ми обира мъката. Той тогава не трепна, а после разказваше, че е потресен от тази реплика. Само огромен актьор би могъл да създаде това усещане и в епизода, и на екрана, и във филма, и в зрителите, защото той е част от неговата спонтанност на този диамант, изровен от землището на село Трънчовица. Изведнъж той човек стана и започна да танцува. Нали? И от началото трябваше, може би, да пуснем само камерата в началото и след това да отидем на лицето. Но той продължи доста дълго на това, а обикновено Еди, пускането е като мерега спръщи отзад. Така или да спреш, или да така. И аз постепенно, нали, от това ми се насълзиха очите, аз не виждам нищо и усещам, че трябва да тръгна нагоре, а нямам разрешение.
Ванко и Иван Ефрейторов, различни характери от различни епохи, се събират в една особена, мъжка самота. За добро или лошо, отиват си техните времена. Мъжки времена, на които е трудно да се намерят наследници. Първане, не си ли ти? Какво аз? Ти им приличаш малко на мене. Носа, очите, челото. Михаиле, момчето ми, искрено съжалявам, че не съм ти баща. Искам да кажа, че бих се гордял с такъв син като тебе. Динко! Динко! Сине! Добре, командир. Капитан Петров тук ли е? Тук е, защо? Родихме! Какво, син? Не, дъщеря. Пръв наруших традициите на Монтаните. Честито, да ти е жива и здрава. Влизай, татко. Той всъщност никога не ме е гледал. Срам ме беше в първи курс да го поканя, а във втори курс, когато завършвах и когато знаех, че правя нещо много добро и че той ще ме хареса и ще се гордее с мен. Той почина месец преди изпитани. Когато дойде Мера според Мера, бях втори курс студентка, и много се говореше, че това ще е голям филм. И баща ми имаше хубава голяма роля в този филм. Жоро Диогеров ми каза, че има една малка, но сладка роля за мен. Дали ще отида? Викам, какъв Жоро Диогеров? Разбира се. Много хубави неща разказва Диогеров за това как баща ми е стегнал четата си тогава. Защото до четата от натурщици, от селата събрани момчета, мъже. И отишъл при Жоро и казал, Жоро, тая работа няма да стане. Тие се смеят, вика, аз отивам, те се хилят. Те си го знаят от телевизора, Митко Бомбата. Вика, трябва да им взема страха. Организирал ги с пушки с халосни патрони. Извел ги извън селото да ги учи да стрелят. Кой ще е стрелял? Те са селени, хората работят по нивите, там по животните. И стрелял, и ходил, и проверявал. Слизат с песен. Влизат в селото по уличката към площада. Вече четата е негове. И отиваме в Ковачевица за костюмни проби. Намериха ми една риза, облякаха ме. И се обръщам и виждам не баща ми, не мога да го позная друг човек. С едни страшни гердани на кичен. Той вика, ела сега отвън. Отвън ще ни снимат на дневна светлина фотографа, за да запази костюма, нали? Вече да се знае, че това са нашите дрехи. Художничката одобри. И това е последната ми снимка. Сдрусани и неочаквано беше как, че той си отиде и не знаехме какво да правим дълго време, докато не се появи тази идея с да не почваме с нов актьор, а да запазиме това, което го е направил. И Диогеров в тази посока рискува също и успя да съчетае с тези кадри там са. 5-6 ми се струва да изгради образа. Някой от вас тука? Някой от вас, минатият вторник, е бил на Вели Пеливан на Чифликът?
Некой от вас я издадел моята чета. Мислейте скоро кой е. Мислейте кой е и на кова е вечер. Малечко и големо, женско и мъжко, сатър. Няколко дни след като почина, минах покрай сатирата. И видях един некролог, на който пишеше: с Богом, Гришка, какъв ужасен сън. Само толкова. Той живя точно във времето си. Това е страшен късмет. Много хора не оцелват времето си. Той живя в най-точното време за себе си. В началото, татко, като си отиде и след това си говорихме с приятели, как в момента, в който си най-плодотворен, с най-много опит и разбираш вече от работата си, какви ли си казвахме роли още щеше да изиграе, какви ли още шедьоври. И сега обаче пък си мисля, защото аз съм жива и изгледах това, което излезна след него като филми. Не видях роля за него. Не видях. Ако приятелството ни започна с монолог от Суматоха, то съдбата реши да завърши с монолог от Лазарица, пише Йордан Радичков. Не така млад и напет, както в началото, но все така черен и въодушевен, Григор Вачков се появяваше на сцената на сатиричния театър в своята последна роля, съпротивлявайки се на смъртта. Спри невежество. Не виждаш ли, че пред теб човек стои? Обаче невежеството не се спря. Той идваше тъкмо за човека. Радичков с неговото усещане за нестандартни типажи, за абсурдните ситуации, в които може да постави героя си, а това да провокира абсурдни, а логични на пръв поглед разсъждения и постъпки, събитийни действия, всичко това обречено в един монолог на необичаен, не литературен, не сценичен език, където пак сработва абсурдната магия на Северозапада. Очевидно, това е мислено, репетирано, правено за абсолютно неповторимия Григор Вачков. Лазарица е писана наистина специално за Григор Вачков. Баща ми специално за него е написан. Много дълго време е писал. Ти като кажеш, тя почната 67-68 година да я пише. Той я получи след много перипетии на Йордан, който е започнал да я пише, пък я взима Апостол Карамитев, пък я почина и пиесата, нали, Йордан не си я поиска. След това написа отново, Гетман я взима, директора на Народния театър, и той си отиде. И така някакщо като прокоба някаква над пиесата, но Йордан решава, че ще я промени и ще я направи за Гриша. Аз бях най-такъв прост помощник режисьор. Работих тогава в театъра и ми се падна по разпределение пиеса. Да, идеално, един артист, това е проста работа. Проста работа, но не е проста работа. Помня как учеше този текст и как репетираха вкъщи с Младен Киселов. Аз съм си в моята стая, нещо си права. И чувам куче, лай, бе, бай, кой към бе, няма куче, бе, защо има куче в тая къща? И идвам, отварям вратата на хола, баща ми отгоре на дивана качен и крещи надолу, Младен клекнал, все такива изпъкнали очи, го гледа, лай, срещу него, партнира му. Та Лазарица, дори ако щете натоварено с библейския подтекст, не, че той работи много в съзнанието на персонажа, но дори в този смисъл то някак си сработва с една простовата, всекидневна, жилава, малка, селска философия, която не отстъпва на голямото прозрение за света и хората.
Тук е сигурно магията и на талантливия писател Радичков, и на талантливия актьор Григор Вачков. От обичайните, съвсем всекидневни, незначителни събития в живота на един самотен селянин да кристализират прозрения за битието, за смисъла на живота, за целите на този живот, за общуването с другите и с кучето, което обикаля около Лазар. Това очевидно тласъка, пламъка е дошъл от въображението на писателя, на Радичков, но той си е представил актьор, който може това да го облече в плът и кръв и да завърти очите си по неповторимия начин на Григор Вачков. Говорят заедно и Гриша се го молеше да свали Лазар от дървото, да го пусне на земята. И Йордан вика, не мога. И така постоянно, както казва Йордан, Гришата всяка сутрин ме молеше и убеждаваше да свали Лазар, аз пак не го сваля. Се чудех как ще бъде изиграно кучето, кой ще играе кучето. Много хубаво го бяха измислили, един лъч светлина беше кучето и звук само уоу-уоу-уоу, много хубаво. Партнираха си истински, баща ми си партнираше с един лъч светлина. Моноспектакълът е висока летва. Това е рисков експеримент на изключителни таланти. Затова малцина от тях се помнят. А лазарицата на Григор Вачков, Йордан Радичков, не само се помни, тя е репер, еталон, тя е сравнителен критерий. Докъде нагоре и колко под нея. Но на края на премиерата Гриша не се стърпя, слезе от дървото, целу на земята и се хвърля между публиката, между хората и между редовете и всички го дърпат и прегръщат. Григор Вачков не дочакал зимата, сковала и смълчала на дървото неговия Лазар. Отишъл си през пролета, най-неподходящия сезон за мъка и раздяла. Отишъл си в ранната есен на човешкия живот. В разместените от смъртта сезони обаче, едно дърво останало да се държи на корените си, гордо и зелено. И пак се завъртяла лазарицата. Пътуват хората! Нека пътуват! Всички си въобразяват, че пътуват, че се носят на някъде. Но ако застанат като мене на едно и също място, постепенно ще започнат да разбират, че никой за никъде не пътува, никой на никъде не се носи. Хората просто щъкат нагоре-надолу. Щъкат! Това е най-точната дума. Колко време от моя живот се изгуби в такова щъкане? По-голямата част от живота си прекарах в щъкане нагоре-надолу. Верно е, че покрай щъкането успях и да се оженя, но за какво ми беше женитбата, като си помисля? За нищо не ми е била. За да не щъкам сам, а да щъкаме двама. До едно време щъкахме двама, след това и с деца се сподобихме, тъй те почнаха да щъкат нагоре-надолу с нас. И като си мисля сега, застанал в дивячката, разбирам, голямо щъка не беше. Истина е, че никога не съм бил сам. Поради стеклите се обстоятелства, тук аз се избавих от безцелното щъкане. Всичко много навреме дойде, защото ако през целият си живот щъках нагоре-надолу, то дойде момента да застана на едно място и да пусна живота да щъка като хлебарка.